Чуваме ли се? Добре, чудесно. Готови сме да стартираме лекциите в зала C. Стартираме с една техническа презентация. Тя ще бъде представена от Стефан Добрев, който е част от софтуерната индустрия повече от 10-12 години. Аз със сигурност знам за него, откакто аз стартирах моята професионална кариера, която беше преди 12 години. Той е програмист с доста широк спектър от интереси в всяка част от разработката на софтуер. Също така има предприемачески наклонности, но нека да го оставим той да ни разкаже първо малко повече за себе си и после да ни разкаже за историята на Web APIs. Ще слушаме за SOAP, за RESTful APIs, след това може би GraphQL. Така че ти си. Благодаря за топлото представяне и извинявам се, че закъснях малко. Лекцията в главната зала са проточени, ние бяхме там и се надяваме, че хора, които са били там, също се присъединят и за тази презентация. Я да се представя. Аз съм Стефан Добрев и се занимавам да се боря с ентропията в софтуера вече повече от 15 години, като строго вярвам, че няма нищо невъзможно, просто невъзможните неща отнемат малко повече време да се постигнат. Ако човек е целеустремен, може да постигне абсолютно всичко. И мисията ми, като в софтуерния бранш, да изграждам много яки екипи, които са подхранени от много яка култура. И в момента това го правя в компанията, която основах преди 2 години и половина, която се казва ST6. И ние обичаме да казваме, че ST6 е културен стартъп, който се фокусира върху на български софтуер крафтманшипа, т.е. много добрата изработка на софтуер. Но стига толкова за мен, нека само да се едно изречение да ви кажа за компанията. Нашата мисия в света е да правим well-crafted софтуер и вярваме, че този добре направен софтуер може да направи много позитивна промяна в света, защото сме виждали софтуер, който не работи добре, как не прави позитивни промени, нали? Искаме да правим позитивни промени в света и единствен начин да правиш много добри позитивни промени, като правиш много добре създаден софтуер. И преди да се впуснем в историята на Web APIs и така да възведа из времето, започвайки от 80-те години, имам така един въпрос към вас. Знаете ли кой е най-големия The Grand Challenge в Software Development? Какво е най-голямото предизвикателство пред нас като софтуерни инженери и девелопери? Някой има ли идея какво би било това? Добре, това е добре. Някакви други идеи? Та според мен и според други хора, най-големия чалънч е как да менажирате сложността, комплекситето. Както само модерно се казва, нали, по време на избори, днеска, нали, не трябва да агитирам за никой. Затова ще, нали, както е модерно, трафика не само трябва да се гледа, ами той трябва да се управлява. Така е в комплексите в софтуера. Софтуерът, комплексите първо трябва да може да се разбира, да осъзнавате къде нещата са сложни и много по-важно е после да го управлявате това комплексите и да го намаляте. Но първо, преди да се впуснем точно какво е комплексите в софтуера, нека да се опитаме да го дефинираме и ще използваме дефиницията от Santa Fe Institute. Това е една организация с нестопанска цел, която има за цел да описва как работят сложни адаптивни системи. И те какво казват, че сложността, нали, се поражда в системи, в които има много агенти, които взаимодействат помежду си и не само помежду си, но и с околната среда около тях. Какво се визира под агент? Представете си го нещо много абстрактно. В биологията може да са някакви организми, клетки дори, в една нетворк мрежа може да са отделни сървъри, отделни нодове в мрежата, в един сложен софтуер може да са отделни модули на системата. Или това е по-скоро едно абстрактно понятие за агент. И какво е по-интересното, е, че когато тези агенти почват да взаимодействат помежду си в една по-голяма система, може да се получават някакви процеси, еволюционни процеси на макро ниво, които са така доста интересни. На микро ниво може да не ги виждате, но на макро ниво почват нещата да се получават по-различни. Какъв е простият пример за това? Представете се една добре дизайната микросървис архитектура, както е модерно се казва. Всяко микросървис ще си заработи много добре самостоятелно. И слагайте ги тези 10 микросървиса в продъкшен, нещата почват да се чупят. Нали, може би така това е добре познато.
И какви са начините да може да измерим едно комплексите? Тоест, нали, казваме, че нещата са сложни, но каква е мярата единица, която може да използваме, за да видим колко реално са сложни нещата, като най-проста и мерна единица, нали, колко агента има в системата. Като, примерно, ако имаме N агента, които са завършили ПМИ, математическа гимназия, виждам някои лица, които познавам, че сигурно са завършили математическа гимназия или ФМИ, знае, че ако имаме N агента, нали, връзките, взаимовръзките между всичките агенти, които имаме, са N-1 факториал. Тоест, колкото повече стават агенти в системата, толкова системата inherently, нали, става по-сложна. А в програмирането имаме и други такива интересни мярки за измерване на сложност на система. И коя е едната? Еми, това са what the fuck парамините. Нали, гледате някаква система, някакъв код и си кажете, па, това какво е направил тук, как може да се усере по този начин, нали? Това е абсолютен шит, по-добре да охвърлим букука, трябва да почнем големия рефакторинг, трябва да почнем системата от нула. И, нали, колкото повече такива what the fuck парамините има, значи най-вероятно системата е много сложна. Колкото по-малко има, очаква се, нали, че може би системата е малко по-проста. Тук е хубаво да се разграничи, да се направи разликата между системи, които са екзистенциално сложни, т.е. домена, в който работите е сложен, нали, има много взаимовръзка между него. И това е така начин essential complexity. И другото е, което е complexity, създадено от самите тулове и средствата, които използвате, за да опишете този домен, така нареченото инцидентно комплексите. Аз имам един друг начин за измерване на комплексите, който сега ще ви покажа. И то е реално колко мозъка ви трябва, за да осмислите една система. Просто системи, всеки може да си ги представи така в главата, да си изгради ментален модел и, нали, лесно да ги описва. И така напоследък много ми случва, че отиваме да работим с някакви фирми и те казват, тук в началото имах един много як програмист, той направи цялата система много яко, само един човек, нали? Направи много яко системата и буквално беше най-добрият девелопер, който някой сме имали. И решихме да гроним екипа, нали? Станахме много човека и всичко стана и вече системата не е толкова добра. Що? Защото имал само един човек, той е познал цялата система, бил е осмислил се в цялата глава, нали? И всичко е било перфектно. Но когато системата почна да става по-сложна, почва да ви трябват много мозъци, за да я осмислите. Тоест нещо, колкото е по-сложно, ви трябва повече умствен капацитет и реално няма, ако една система е много сложна, никой първо в момента не може да се представи, нали, как се билдва, да кажем, някои по-големите операционни системи, Linux, Windows и така нататък, защото това е една огромна система с съвкупност от много компоненти. Нали? Няма един единствен човек, който да знае как се билдва всичкото нещо. Има много малко хора, които се разбират от техните домени, знаят как са управляват нещата, нали, в тяхната сфера. Не знам дали сте чували за TRIST, тук може би не го виждате долу в долния ъгъл на... Това има едно линче. Кои са TRIST? TRIST идва от руското теория за развиване на изследователските знания. Нали? Тоест, те се опитват да измислят, да анализират как се развива чисто една изследователска дейност се опитват да напишат някакви модели, които моделират, нали, сложни системи. И има една статия, дал съм ви линч отдолу, ще може да после да го разцъкате. И какво казват там, нали? Ако имаме една система, която се развива, нали, naturally системата става по-сложна във времето. Това е, може да си представите, една биологическа система. В началото, нали, има едноклетъчни организми. Обаче с времето нещата стават по-сложни, многоклетъчни и така нататък, стига се до, нали, до еволюция и нещата постепенно се случват все по-сложни и по-сложни. И eventually тази система, нали, стига до някаква теоретична сложност на така наречения point of maximum viable complexity, т.е. е тази точка, където системата е вече станала толкова сложна, че реално човек вече не може да се осмисля в главата и трябва да почне да се редуцира до нещо по-просто. И тогава, нали, в технически системи вече казваш, тук е ептен мазъл остана, трябва да почне да упростяваме нещата, ще рефакторираме всичко и постепенно се опитвате да намаляте комплекситето на цялата система, нали, за да може да го направите по-просто. И това говорим в един такъв много малък период от време, където, нали, по хикс имаме времето и сложността на системата как върви по остегре. Ако погледнем това в малко по-широк план, ще видите, че това е реално става на цикли.
Тоест, еволюционно една система постепенно с нарастване на времето сложността и нараства, но технически, реално техническото нарастване как се случва не е нали тази идеалната права точка до топ. Правя, а и на цикли с така наречения S-curve. Това се казва S-curve, защото прилича на буквата S нали, на английски. И реално една технологична система как се развива. От началото почва много просто, после сложността рязко се дига, става прекалено сложна и хова по-страда намалим сложността. После стигнали сме до тази точка, вече горе-долу системата сме осмислили, тръгваме пак нагоре, оп, става пак по-сложна, вече пак става прекалено сложна и трябва да намалим малко сложността. Тоест еволюцията на една технологична система е така на поетапково и ултимативно пак върви към нещо по-сложно. И защо ви разказвам цялата тази теория? За да ви докажа, нали, с следващия няколко с историята, която сега ще ви разказа за еволюцията на Web APIs, че Web API-тата са еволюирали по същия начин, по който еволюира една сложна технологична система, е чрез така наречени S-curve evolution или начина по който еволюират сложните комплексни технически системи. Нашия разказ ще почне от 80-те години, или както аз обичам да казвам, златния век, по-скоро златната декада на софтуерния девелопмент. Колко от вас са чували за Xerox Park, сигурно български ще Xerox Park? Колко от вас са чували? Браво, може би 10-15% са чували за Xerox Park. За Xerox Park какво представлява? Това представлява Research Center, т.е. място, за което се правят ресърч, което Xerox са направили и буквално са доказали теорията, че ако събереш много умни хора на едно място, сигурно ще се случат много яки неща. И реално какво са измислили в Xerox Park? Измислили са това, което нали, направи Xerox толкова популярни, лазерните принтери. Нали? Окей, добре, не измислили са лазерните принтери, но не само това, измислили са едно от други неща, които в момента буквално целият софтуер и целият хардуер са базирани на неща, които тогава са измислили. Измислили са компютърната графика. Измислили са what you see is what you get editorите, така наречени WYSIWYG editorи. Измислили са Ethernet за комуникация между системи в една локална мрежа. Измислили са нещо, което в момента ви струва по-модерно, MVC патърна, също са го измислили тогава. Измислили са обектно-ориентираното програмиране в Smalltalk. Не са си представили това, което после ще стане обектно-ориентирано програмиране, но това е друга тема. Но базовите принципи за обектно-ориентирано програмиране и комуникация между обекти с меседжи са ги измислили там. Да виждате някои от най-модерните неща, измислили са и мишката, между другото, също това също се измисли в Xerox, така че някои от най-модерните неща, които в момента ги изчитаме за даденост, са ги измислили точно там изследователите в Xerox. И още едно от нещата, които са измислили, е така нареченото RPC. Т.е. Remote Procedures Calls или начин на два, да я наречем, две системи в една локална мрежа, да си разменят съобщения една с друга и да комуникират. Т.е. това е най-базовото нещо, ако може да си го наречем на API. Дори тогава няма и Web, нали? Говори по-скоро за API, между две системи, които са отдалечени, т.е. не са на една машина, а са отдалечени, има свързаност някаква между двете системи. Прехвърляме се към края на 80-те години, началото на 90-те, когато се случва уеба. Тим Бърсли измисля интернет, такъв какъвто го познавам в момента, или по-скоро говоря този веб, и написва, изработва първия уеб браузър. Това вече се случва на нашия континент, в Европа. Нали? Той го прави в Швейцария, в Женева. И реално вече почваме да говорим за уеб. Нали? Сега си говорихме за някакви API, сега вече си говорим за Web. Web-а случва и това тотално преобръща индустрията като такава, която я познаваме. И идваме до началото на 90-те години, където Perl набира все по-голяма популярност. Защо Perl набира все по-голяма популярност? Защото Perl е много добър език за работа с текст. И благодарение, човек си пише на, образно казвам, console application с Perl или някакъв скрипт, така да го наречем, хоства го чрез CGI. Пред вас CGI тук какво означава? Защото тук като правих тази презентация над колегите ми в нашия офис, те имаха такъв компютър graphics background и казаха, че CGI е ли става въпрос за компютърна графика. Ние CGI в случая го говорим за Common Gateway Interface. Или това е начин, конзолни приложения написано да кажем на C++, Perl, Python или нещо друго езиците, които са били популярни по това време, да ги хостнем някъде на някакъв сървър и клиентите да ги аксесват, нали, през
някакъв URL, през някакъв адрес. Та, това е времето на първо, Кузони Application, и виждате, нещо доста простичко. Сега първо скриптовете за времето почне да стават много сложни, нали? Но ультимативно е един скрипт, нали, който е едно Кузони приложение, което ти го хостваш някъде и така горе-долу изглежда простичко. Какво се случва малко по-напред във времето? Случва се края на 90-те, по-скоро началото на 90-те години и обектно ориентирано програмиране, така както вече всички си го представим. Нали? Имаш животно, котката наследява животно, кучето наследява животно, нали? Чекирики, обзето, накрая какво свършваш? Искаш да вземеш само котката, пък взимаш цялата джунгла със себе си. Нали? Пак подчертавам, това не е обектно ориентирано програмиране, което си го представили хората, които са измислили обектно ориентирано програмиране, но в крайна сметка това сме получили. Нали? Та Java става много популярна, почва да се пишат повече Web API с Java, идва така речен Object Management Group. Кой от вас е чул за Object Management Group? Предполагам, няма да има ръце тук, защото това вече е старо, не са толкова известни. Но заради те са Object Management Group, най-якото е, че са OMG. Нали, това е най-якото в цялото това. Ще измислят, примерно, UML като език за моделиране на системи с XML и така нататък. И XML като такъв става много популярен за комуникация между различни системи. Идват края на 90-те години, началото на 2000-те. Какво се случва? Ами Microsoft вижда, че съм правят Java, повярват и те в промисът на Java, което е write once, debug everywhere. Нали, това го знаете. Не, всъщност беше write once, run everywhere. Нали? Но така Microsoft повярват и правят, забележите, по-добра имплементация на Java от самите Sun. Колко абсурдно звучи това нещо. Нали? Microsoft ще направят по-добра имплементация, нали, от Java и сън това не им харесва и се разсърдват и почват да ги съдят. И завеждат ни дебели дела за 20 милиона, за не знам си колко милиона долара и Microsoft казват, окей, добре, сега ще видите ви и ви ще спрем с Java-та и ще измислим нещо наше и ще измислим .NET. Това е в момента, в който те измислят, нали, почват да правят .NET, правят така начин .NET Strategy, където не е само development, но и маркетинг, почват да тръбят много за .NET, не имат най-добрия language designer в света, Андерс Хесберг, да направи C-Sharp езика. И тогава стига до един момент, че вече имаме системи на .NET, имаме системи на Java и тези системи някакси една по друга трябва да си комуникират. И тогава пак от Microsoft в лицето на Dombox измислят SOAP. SOAP означава Simple Object Access Protocol и това е някакъв начин да достъпвате обекти, забележете, пак говорим за обекти, на отдалечени машини, което обаче върши себе си с още повече XML. SOAP е базиран на XML. Извадил съм един много прост пример за SOAP съобщение, което представлява една пост заявка към някакъв example.org in stock endpoint. И какво представлява SOAP? Представлява един XML, който вижте какво казва клиента. Имам SOAP envelope, в това съобщение имам хедъри, имам и тяло. И реално това, което искам от сървъра е да ми даде stock price за Google. Това е на Google акронима в stock price. Реално чакам от сървъра, като му прати това съобщение, да ми върне stock price на Google. И забележете какво се случва сега в момента. Имаме HTTP, това са хедърите в HTTP, но не, тук ще си ползваме нашите хедъри, които са в SOAP. И тук реално бодито, въпреки че това цялото HTTP боди, тук ще си има ново боди, което е само за SOAP. Тоест сложността почва да нараства и нещата почва да стават по-сложни и почва да има още повече XML. А какъв е проблем с XML? XML е измислен за визуализация, нали, на даровини структури от данни, най-вече на някакъв UI, нали, или на някакви такива, на документи, образно казано, а не толкова за данни. И като имате много данни, оверхеда на XML, който става много голям и почват да въртите ни такива 2, 3, 5 гигабайтове XML. Парсър ли сте такива 5 гигабайтове XML по жицата? Нали? Не е най-приятното нещо. Особено ако не знаете как да ги парсните, че свършите с Out of Memory Exception. И обаче това нещата ни свършват от тук. Значи комплексът вече е някаква точка и в момента отиваме на Point of Maximum Viable Complexity. Нещата стават прекалено сложни, защото SOAP е simple. Нали? Казах ви, че първата буква стои за simple и то е толкова прост, че той решава само една брънка от цялата сложна система, която трябва да се нареши. И забележете, това съм ви извадил един Web Services Standards Overview. Идеята на
на този слайд и вие да не виждате какво има в кутийките. Вие не трябва да виждате, защото това става толкова сложно, толкова много спецификации се базират, така наречени вие стар спецификации, че човек няма как да ги осмисли. Тази много готина фирма InnoQ, не знам дали ги познавате, един моя даш, Стефан Тилков, е техния фаундър, те са направили този PDF, това е в един PDF, 2007 година, и са казали, това ще го даваме като PDF, защото ако го експортите като JPEG е 50-60 мегабайта. Тоест, само в един такъв огромен файл се описва всички стандарти, които са базирани на XML и осъществяват меседжинг между различни системи. Вижте, SOAP е само ето тук. Меседжинг форматинга е само тук. Имаме security-та, е това е всичко за security, VS Trust и така нататък. Имаме Management Specification, имаме Business Process Specification, Metadata Specification, Interoperability, не знам си какво виждате, всичко става по-сложно и за всяко това нещо се стои някакво стандарт, че вие седи какво си, вие с Trust, вие с Discovery, вие с AHUIH. И реално нещата стават прекалено много сложни, XML-а почва да взема света и реално те се опитват с едни големи стандарти да опишат целият сложен свят, нали, който има около нас. И това е момента, в който главата ви експлодира. Нали, просто пуфнали и казвате, няма ли нещо по-просто, не може да се справим с това нещо. Нещата стават прекалено сложни, трябва да почнем да редуцираме комплекситето на системата. За щастие, по това същото време Google идват на сцената и измислят, нали, стават много популярни с търсачката си с Gmail. Та Gmail е един от първите големи клиенти на Ajax. Знаете ли какво означава Ajax? Предполагам, знаете, не? Синхрон с JavaScript и XML. Това беше, нали, взората така на интерактивните веб приложения. Ajax беше много популярен и Gmail беше първия по-голям софтуер, който го ползваше да си фечне някакви данни от сървъра и фрагменти HTML, нали, които да визуализира. И затова Gmail беше толкова бърз. После дойдоха и Google Maps, които също бяха пилнати с Ajax. Но Gmail беше най-големия, най-известния пример, нали? Всички бяха вау, нали? Колко е бързо. Значи отгоре Google ви дават и 5 гигабайта или там не знам колко даха безплатно началото. Парадоксално е, но Ajax като технология, в частност XML HTTP request, обектния модел в браузъра, е измислен от Microsoft, които са го измислили, когато трябва да правят Outlook. Тоест от друга поща, нали? Но в крайна сметка Google обира на трудовете им. И когато JavaScript почва да става все популярен, това последното X, където е XML, нали, почва да се заменя с нещо друго, почва да се заменя с J, където J стои за JSON. Т.е. става Ajax, ако мога така да го наречем. Защото JSON се оказа, че е по-добър вариант за предаване на съобщения по мрежата. Това лого, ако не знаете логото, което има тук, това е логото на JSON. Аз не знаех, че JSON има лого, но е това кръгче логото на JSON. JSON, що е по-добър? Първо е много по-lightweight, нямаш милиарди тагове, дуплицирани и така нататък. И второ, така много добре пасва с JavaScript, нали? Т.е. приложенията почват да стават web, нали? И по-native, образно казано, се парсва в JavaScript. И това е времето, когато си казваме, добре, нали, окей, нещата почват да се опрощават, може ли обаче да се върнем още едно ниво назад? И както обича да каза този, нали, го познавате Рон Слонсън, той каза, аз съм прост човек, нали? Обичам хубави чернокоси жени и да си закусва човека сутрин. В това е същото време, когато и Рей Филдинг изкарва през 2000-та година, изкарва послуговия си пейпър за Architectural Styles and Design в Network-Based Software Architectures или образно казано дефинира REST. Вече REST, предполагам, повечето вас са го чували. И реално Рей, понеже той е един от авторите на HTTP, той реално съзнава, че всички неща, които хората са опитвали да изградат на топ в HTTP, те реално измислят топлата вода и казва, ми ние реално може да използваме HTTP, нали, за да си решаваме тези проблеми. И какво представляват RESTful API, с които имаме? Изцяло релайват на HTTP протокола. Какво означава това? Означава, че имаме някакви ресурси, които може да ги достъпим на сървъра и всеки ресурс се идентифицира с някакъв уникален идентификатор. Означава, че няма да си измисляме някакви get stock price, нали, в някакви XML имена на
методжета, а ще ползваме върбовите, които идват от HP спецификацията. Get за взимане на данни, post за публикуване на нови данни, delete за изтриване на, на неща на сървъра и така нататък. Също казва, че ще се използва content negotiation, т.е. клиентът ще казва дай ми данните като JSON, примерно, и сървърът ще върне данните като JSON. Клиентът може да каже дай ми същи данни като HTML, примерно, и сървърът ще се изгрижда и върне данните, същи данни, но под формата на, на HTML. И друго важно нещо е, че от, откриването на връзките между отделните ресурси ще става с нормални HTTP линкове към, към други ресурси. И не на последно място ще се ползва кешинга, който е билднат в, в HTTP. Т.е. ако ви сте поискали някакъв данните, някакъв ресурс, очаква се сървъра да я върне някакъв кеш контрол хедър или, или етак, който ви после може да използвате и да кажете я виж има ли нови данни за този, ако няма, нали, за това ID или каквото е, ако няма сървъра ще каже not modified, нали, вие реално няма нужда да правите последващите реквести. Ето тук съм приготвил един прост пример от така начин Swap и Call API. Това е API-то, което е за Star Wars. Има ли фенове на Star Wars? Тук там е. Надявам се очаквате тази кора да излезе последния епизод. И това API наистина е публично. Ако кликнете на този линк, това, това е кликабъл, ще ви отвори това API и какво, какво има в него? Един прост HTTP GET request. Забележете GET към slash API, slash people, slash 1. Естествено, кой ще се седи нов в в Star Wars, това трябва да е Luke Skywalker, естествено, няма кой друг да е. И сървъра ви връща някакви данни за Luke Skywalker, че косата му е руса, има сини очи, нали, така перфектния герой. И забележете, има и други връзките към филмите, в които участва, имат, идват под формата на URL или URI в случая. И както се връща и URL-а на, на самия Luke Skywalker, ако искате да го аксесните. И другото по-интересно е, че сървъра ви връща и някакъв етак. Тоест, ако някои от данните на Luke Skywalker се променят, най-вероятно той е етак, който виждате тук, ще се промени. Това позволява на клиента, най-общия случай е браузъра, но може да е някой друг, да, да кешира данните за ресурса, който е поискал. Така показания REST обаче има и с, нали, вече комплексното намаля. Но има и някакви проблеми. Първият проблем на REST е, е така наречен чатинест. Тоест, ако ви искате да поискате Luke Skywalker и всичките филми, в които е, в които е бил, трябва да направите един реквест за Luke Skywalker и после N плюс един реквеста или колкото филма е участвал, да вземете всички филми, в които той е участвал. Тоест, трябва да правите много реквести. Другият проблем е overfetching. Ако ви се интересува само цвета на косата на Luke Skywalker и цвета на очите му, няма как да вземете само тези две полета. Трябва да вземете целият Luke Skywalker с всичките му връзки, с всичко. Нали? Тоест, фетчвате повече данни, които имате. И на последно място, нали, REST като REST не е някакъв, той е по-скоро architectural style, т.е. начин да си изградиш архитектурата и няма много ясна спецификация как трябва да го правиш. В момента има примерно Open API, нали, който се развива като начин да структурира това нещо, но образно казано всеки си измисляш топлата вода, всеки си измисляш как да се моделира неговия домейн под формата на REST, което нали, не може да се изгради някакъв общ тулинг. Ако спомните в добрите стари дни, когато се ползваха Web Services, VS, неща, ако сте ползвали, не знам, NetBeans или Visual Studio, не знам какъв софтуер се работи, там имаше Add Web Reference, пляскаш URL към той, което искаш и бум, то ти генера един клас, нали, през който да се аксесваш Web API-то. В момента, нали, за REST такива, такъв тулинг няма, нали, защото REST сам по себе си не ти го предоставя, той няма някаква спецификация. Минаваме още по-напред от времето и отиваме към края на 2000-те години, където какво се случва? Идва iPhone-а и той тотално преобръща представите ни за това какво представляват приложения, как консумираме данните от интернет. И забележете Стив Джобс с ехидна усмивчета, знаеки, че нещо голямо държи в ръката си, показва първи iPhone. Какво е интересно, че забележете, на първи iPhone няма App Store. Т.е. не може да се инсталираш апликейшн, единствени апликейшни, които може да ползваш са билти на аповете от Apple и евентуално някакви web апликейшни, които ги аксесните през, през web браузъра си. Тъй два iPhone-а, мобилното изнъж става мобилната революция, почва всеки буквално вече има достъп до интернет през, през телефона си, всеки има телефон в джоба си. И кой печели най-много от мобилната революция? Кой нов бизнес се заражда? Заражда се Facebook.
И Facebook през 2015 година казва, че те са all-in за мобайл и казва, че по-голяма част от ресурсите си, равно Facebook става най-популярният сайт в web application света, но по-голяма част от консумацията на нещата, които предоставя Facebook, ще стават през мобилното приложение на Facebook, през native мобилното приложение на Facebook. Телефоните сами по себе си, нали, като средство, нали, за комуникация с интернет, те имат малко по-различна архитектура от това да си имаш компютър в къщи, нали, където си вързан към някакъв fiber optic или някакъв локална мрежа, от където стъпваш интернет. В телефоните са важни други неща, през GSM мрежата, която се използва. Там лейтенсито играе много по-голяма роля, защото нещата се случват по-бързи. Може да имаш голям бандвид, но лейтенсито, нали, ако трябва да направиш 20 реквеста, заемиш Luke Skywalker и всичките му филми, в които е участвал, нали, нещата почват да стават по-бавни. И реално Facebook са първите ни от хората, които много рязко удрят този проблем, защото техния апликейшн е така доста фичърич, има много неща. И в страните, които няма бърз интернет, единствено интернет е през GSM мрежата, нали, аповете почват да работят бавно. Нали, и всичките проблеми на реста, които ви казах, почват да лъсват наяве. И затова в пак 2015 година, чрез 2-3 години преди това във вътрешен ресърч, Facebook обявяват GraphQL. Като какво представлява GraphQL? On top of HTTP протокола ви предоставя да си моделирате бекенда и данните, които предоставяте под формата на граф и връзки между различните ентита, които имате. GraphQL ми предоставя тази схема, която ви описва целият API, който имате. И ви предоставя типове. Нали, в REST-а нямаш типове, в добрите стари VS звезда начини тогава имаше типове, имаше схеми, нали, така нататък. После като комплексито, като стигна долу в REST-а, нали, в това вече това неща загуби. Сега GraphQL тръгва почва да го дига малко нагоре, защото имаш типове, имаш схема и това ви позволява да си опишете домейна по-добре. GraphQL също ви дава и query language, т.е. някакъв език, през който ви може да взимате данни от сървъра, а не просто да хитвате някакви дискретни endpoint, нали, да очаквате някаква информация да ви се върни. И не на последно място, GraphQL идва и с introspection, което позволява да се билднат много яки тулове, т.е. показвайки, поетвайки към URL-а на някакъв сървър, вие получавате реално какви данни може да ви предостави бекенда. Приготвил съм един екзампъл от същия Star Wars, само че на друго място. Това е вече GraphQL имплементация на Star Wars API-то, което, забележете, това от ляво е GraphQL заявката, която се праща към сървъра и нещо подобно на JSON. Не е JSON, но прилича на JSON. JSON само с килови си го представете. И казвате, дай ми от бекенда всички филми на Star Wars и в филмите ми извади тайтъла. И забележете какво ще ви върне бекенда. Ще върне данни, all films, кия в JSON, който получавате, съвпада с това, което сте поискали, films също, и вътре обектчета само с тайтъла обаче. Забележете, получавате всички филми и само данните, които ние сме получили, с един реквест за всичките. Аз тук мога да извикам и Luke Skywalker, всичките му филми, пак един реквест. Това с един реквест ще мога да взема всички данни, които са ми нужни, да ги визуализирам на екрана. И сега, ако цъкна ето тук, и си увелича малко шрифта, не знам дали виждате добре, същата заявка ще е екзекютна. Това е graphical environment, който имаме, който е бил наборен на introspection туловете на GraphQL. И сега тази заявка ще е екзекютна към бекенда, към който сочи този Star Wars API сервер и трябва да ми върне точно това, което преди малко ви показах. Като по-интересно е тук, че понеже пак имаме introspection и схема, ние освен title може да поискаме и някакви други неща за филмите. Първо може да поискаме режисьора. Добавям режисьора към query-то и забележете, веднага получих режисьорите, които са за всички филми. Якото на графика е, че има и Documentation Explorer, където може да си експорвате цялата схема и реално всичко, което може да аксесвате от бекенда. Тоест доста по-строго дефинирано, не както в REST-а, така, кой както си го измисля, а по-скоро има спецификация и тези неща се случват. И ако се чуете кой друг, освен Facebook, така скочен на GraphQL
вагона, доста, доста големи играчи, които имат сложни домени, в частност Airbnb, Shopify и нашите, дори нашите приятели от, от GitHub. Не знам дали сте ползвали версия 3 на API-то на, на GitHub, но версия 3 на API-то, ако искате да направите нещо по-сложно, е, не беше толкова просто. Нали? Тоест, искате да реквестните нещо, после да направите още 100 реквеста, вземете нещо друго и ставаха много сложни нещата. Та версия 4 на API-то на, на GitHub е базирана на GraphQL. И аз в момента съм си написал едно примерно query, което ще трябва да вземе viewer-а. В случая viewer-а е този човек, който аксесва. Аз съм логнат в, в GitHub. Ето вижте, логнат съм с, моя, с моите креденшали. И viewer-а е текущия viewer, нали? В случая това съм аз. Трябва да се взема името и да се взема първите 5 репозитората. Забележете, за всеки field, който реквестите, може да подавате аргументи. В случая има някакъв пейджинг тук. И ще поискам първите 5 репозиторите. И освен тях ще поискам и реално колко хора са ги старнали, какъв е каунта на старовите, които имам на първите си 5 репозиторите. И това сега ще го изискютно. Ако всичко е както трябва, трябва да получите моето име, все още се казвам по този начин. И това са 5 репозитора. Аз имам повече реално в GitHub, но по някакъв, не са сортирани по никакъв начин. Ми връща 5 репозитора, от които може да видим, че най-старнато ми с целите 6 стара е това репозитори, което се казва MicroModels. И има някакви други, нали, не са толкова интересни. И така, виждате, ако първо не ме интересуват тези старове, мога да ги изтрия, да си ги екзекютна и, и така ще получа само това, от което им нужно. Забележете, взимам viewer-а, не имам му и неговите репозитори. Няма нужда да прави един call за текущия юзър и после 5 кола или там колкото искам за отделните репозиторите, ами реално с един кол взимам всички данни. Така, за съжаление обаче GraphQL има и някои disadvantage, с които както REST си има и GraphQL си има и е хубаво сега да ви разкажа. Първото от тях е data integritета, т.е. интегритета на данните, което, както виждате, в момента от много кладеници може да се носят вода, нали? Това да се получи в един API. Нали? И когато ти от много източника се опиташ да събереш много данни, да ги презентираш в един API, може да се получи така наречен проблем lost in translation, нали? Където реално някои данни се дублират или не стават не както трябва, така че трябва много добре да се мисли, когато се дизайнва по-сложна система с GraphQL. За по-прости неща, казахме, нужен един мозък, но за по-сложните трябва и повече. Другия проблем е, че, както видяхте, след една заявка може да вземете много данни. Тие много данни може да са в различни бази отзади, някои да са в Elastic Search, други да са в релационна база, трети да са на някакво друго място. Нали? И реално GraphQL е просто с една заявка да направите, представете си, много други малки заявки, от която всяка от тези малки заявки си може да гръмни. И в крайна сметка не е толкова просто, като в REST-а правите един код и той ви гърми с 402 payment required, примерно там, каквото и да е друг кода, ами така може да ви гръмнат много от заявките. И вие трябва да после са... Реално ще получите един масив от грешки и трябва да видите какво да правите с него. И не на последно място, другия проблем с кешинга. Както виждате, в HTTP е много лесен кешинга, защото там имаш дискретно зададен ресурс, можеш да си окешниш, докато тук в граф имаш пълната свобода да реквестниш каквото искаш от пекенда, обаче после дали можеш да го кешираш, не е много ясно. Ли? Тоест, трябва да мислиш много за как да се направиш кешинга. Кешинга не е толкова тривиален в GraphQL. И с това моята одисея в Web API-те е приключена. Надявам се след 5-10 години ще мога да дойда пак при вас и да ви разкажа как комплексното пак е тръгнало, се качва, пак е слязло и пак се е покачило. Но искам да завърша с някои финални мисли, нали, които е хубаво всеки така. Тази лекция да ви накара да се замислите, нали, не само да е една хубава разходка из времето, а ви накара някои неща да се замислите. Е, че всички неща, които ви показах, са някакви тулове, както езиците за програмиране са някакви тулове. И няма някакъв универсален тул или някакъв silver bullet, който да реши всички проблеми. Трябва да използвате най-правилния тул за най-правилното нещо. Някой път може и REST да ви свърши работа, някой път, когато имате по-сложни домени и взаимовръзки в тях, може би GraphQL е нещо по-добро. А ако сте с някаква legacy система, нали, и всичкото, което имате вие с нещата, нали, може би трябва да го преглътнете и с това да се занимавате. Така че използвайте правилните тулове за правилните неща, които използвате.
И мисията на всеки разработчик е да редуцира сложността в системите. Не трябва да ги правите по-сложни, трябва да ги правите по-прости, лесни за осмислене, така че да могат вие и вашите колеги да спите спокойно и да упростявате системите, нали? А не да ги правите по-сложни, като интродюсвате нови неща вътре, по-сложни, така нататък. Напротив, комплексно трябва да се редуцира, нещата трябва да стават по-простички. И искам да завърша с мисълта на Тайчи Оно. Кой познава кой е Тайчи Оно? Никой не го е чул. Да, това е човек, който е измислил Toyota Production System. Нали? Ако тук беше някаква конференция за Agile и за т.н., може би сигурно щяха да се учували. Но Тайчи Оно е човек, който е измислил Toyota Production System, явно прави революция в това как се произвежда автомобили, а и не само автомобили, много други неща могат да се правят по този начин. Така, какво казва Тайчи Оно? Той казва, че вие трябва да спрете да се опитвате да вземете мъдрост от няколко от вас, нали? И трябва да почнете да мислите за себе си. Т.е. трябва да мислите да се справите с трудностите, които имате, да продължавате да мислите и да решавате проблемите, които са изправени пред вас. Единствено и само когато страдате и имате затруднения, това ще ви даде възможност да се разрастете. Т.е. ако вие се стоите в комфортна зона и всичко е много лесно, най-вероятно ще спрете да се развивате и трябва да потърсите промяна. И за него успеха, той дефинира успеха като успехът тогава, когато ти не си се отказал, си продължил да се развиваш и да ставаш по-добър. Това искам да ви благодаря и да завърша с мантрата на нашата компания, нашата организация, която се казва, която е Craft with Passion, т.е. творете със страст, правите софтуер, който е добре дизайнът и прост и лесен за разбиране. Благодаря ви. И ние много ти благодарим за тази изключително облекателна лекция. Имаме възможност за едно кратко въпросче. След това ще имате възможност да си говорите повече с Стефан в нашия Speakers Corner. Така че ако някой има бърз въпрос. Ами добре, нека да продължим в Speakers Corner. Благодарим ти. Благодаря.